Родих се в снежна нощ и баща ми ме кръсти Снежанка. Пожелах си една мечта Това е неговото кралство. и една си остава тя. Той ме научи да съм безстрашна, добра, смела и честна. Дали до край ще бъда същата? Но тя промени всичко. Проявете милост. Искам домът му да бъде изгорен. Какво казваш? Дисни представя Огледало на стената. Коя е най-красива на земята? Кралице, твоята красота е несравнима. Ала една девойка има, чиято красота извира от душата й. Снежанка, чиста тя е като сняг. Родителите ми казваха, че гората е вълшебна. Има ли някого? Стойте! това е човек. За какво ме помислихте? За нищо. Дух! Кралицата няма да те открие тук. Казват, сбъдва се мечта, щом литне с крила. Трябва да бягаш. И чувам ехо, Не ме е страх. аз чувам мощно ехо, да към ти. Ще ми посочите ли на къде? Чакам някой ден Този март да се случи чудо и не искам друго. изживейте Край света до мен да стигне. класическата приказка, Очи затварям както никога до сега. и виждам себе си различен. Време е да си върнем кралството. След мен. Снежанка. Ти си веселушко, защото си весел. Аз съм сърдитко, защото съм... Не разбрам. Март на 2D, 3D и IMAX 3D.